Лисицата и таралежът. Едно време лисицата и таралежът се побратимили. И от тогава, дето ежат, там и лисицата. Един ден Лиса попитала: Ешко, искаш ли да идем в лозята да ядем грозди? Да идем, комице, защо да не идем? Но да не си изпатим нещо. Ох, Ешко, колко си страхлив. Не се бой, като съм с теб. Аз зная 220 хитрини. И да ни хванат, ще се измъкнем. Ами ти знаеш ли някоя хитринка? Знам само тринки, а 8 и добринки. Да вървим тогава. Таралежът се съгласил и тръгнали. Влезли в едно лозе и започнали да ядат грозде. Тръгнали от лоза на лоза, да търсят по-озрели зърна. Лисицата не забелязала капана, който щракнал и я хванал за крака. Като се видяла натясно, Лиса нарекла: Ех, братче, бързо ми кажи една хитрина, че ми отиде кожухчето. Каква хитрина, кума? Ти нали знаеше 220, пък сега от мен искаш. Аз само тринки си имам. Много хитрини знам, Ешко, а във всичките ги забравих. Кажи ми бързо една от твоите. Тогава таралежът рекал: Като дойде падарят, ти се престори на питомна. Обикаля го кротко. Започни да му се галиш и той няма да те отрепе. А като намериш удобен момент, бягай. След малко дошъл пазачът и като видял лисицата, извикал доволен: Аха, хванах ли те най-после? Сега жена ми ще има нов кожух. Приближил се той до лисицата, но тя не се плашила, а въртяла опашка и се галила около него. Човекът е помислил за питомна, завел я при колибата си, вързал я там за едно дърво и си отишъл в селото. Тогава лисицата прегризала връвта и избягала. Минало се, що си минало, Лиса отново рекла на Ешко: Хайде, побратиме, пак да идем в лозата за грозде. Ти забрави ли за капана? Изненадал се Ешко. Хайде, хайде, ще внимаваме. Добре, съгласил се той. Навлезли в лозето, но Лиса, нали била лакома, хукнала от лоза на лоза, за да се избира по-озрели зранца. Не видяла замаскирания капан и пак се уловила в него. Оле, помогни ми, Ешко, кажи ми още една хитрина. Помолила тя. Как да ти кажа, комице? Тринки ми бяха, една ти казах. Ако ти кажа още една, какво ще остане за мен, когато сам изпадна в неволя? Оле, побратиме, загинах! Спасявай ме! Смилил се той и я посъветвал. Престори се на умряла. Падарят ще те извади от капана. Ще те подритне с крак и ще те захвърли настрани. Ще те вземе вечерта, когато си тръгва за селото. Тогава си плюй на петите. Лисицата така е направила. Дошъл човекът и като я видял пак в капана, потрил доволно ръце. Но лисицата лежала и не мърдала. Подритнал я той с крак и си казал: Бре, че тя сигурно от страх е умряла. Захвърлил я до вратата на колибата си и влязал вътре да търси нож, за да й ударе кожата. Но като излязал пак навън, що да види? Няма лисица. Ах, тази проклетница! Пак избяга. Ядосал се той. След няколко дни Лиса пак казала на таралежа: Хайде, Ешко, да идем за грозде. Тръгнал той, макар и с неохота. Като наближили, видели, че лозето от всякъде било оградено с дълбок ров. Лисицата се засилила и прескочила, ала таралежът не могъл и паднал вътре. Дай някоя хитрина, комице, че загинах, примолил се той. Ох, Ешко, много хитрости знаех, но ги забравих всичките. Що ме така, рекал таралежът, ела поне да се простим, да се целунем за сбогом. Лисицата се навела, а Ешко уж да я целуне, забил бодлите си, тя извикала от болка. Дръпнала се, измъкнала Ешко от рова и хукнала към гората. Така се развалила дружбата им. Таралежът повече не ходил с нея, а пък Лиса, случило ли се да изпадне в беда, само за ежовите хитрини се сещала.